Значи, вземаме здравейте на всички съфорумци. Искам да ви покажа начина, по който си снаредявам аз патроните в калибър 308 и мисля, че това е един добър начин, с който съм постигнал горе-долу някакви резултати. Ако вземем една гилза лапова, чисто нова, никога не снаредява, никога не стреля, не измерим в задния край, значи 11,89 мм. Вземаме една, това са гилзи, които са стреляни с моята пушка. Вземаме една гилза и 3 или 4 цикъла на презареждане, точно в момента не мога да кажа. Измерим задния край 11,97. Значи тук задния край казахме новата е 11,87. Това ще рече една десета от милиметъра има разлика. С толкова е по-широк патронника на моята пушка от оригиналните размери на гилзата. И вземаме една матрица. Тук имаме една матрица на Hornady 308 Winchester, чисто нова. Не повече от, примерно, да кажем, стотина патрона сайзвани с нея, full size матрица. Слагаме гилзата, която е изстреляна от моята пушка. Леко я обмазваме. Усилие има и то не е малко. Все пак една десета от милиметър трябва да се върни. Така. Взимаме една салфетка, избърсваме я. И мерим. Какво е направил Hornady? Hornady е направил 11,89. Върна се размера на новата гилза. Ето. Така. Значи сега имаме една гилза, която е с размери почти, да не кажа, че абсолютно точно на чисто нова гилза. Лапо. Измерваме общо дължината на гилзата, която трябва да бъде за 308 50 мм, точка 95. 50-95. Тук в случая имаме. Значи, след като матрицата е върнала размера от 1/10 в задната част, да го върне в същия размер на оригиналната нова гилза, значи е удължила гилзата на 51.9, което значи, че ние трябва сега да струговаме шийката, за да я върнем в размер 50-95. Това в милиметри ще е от порядъка на 1/10 и близо 2. Една десета, значи малко повече от 1/10. Трябва да се скъси тази гилза. Нали, да се отнеме от месинга в предния край. Така. Сега вземаме тази матрица и я махаме. Матрицата на Hornady я махаме. Съответно шийката да измерим само като размер как я прави Hornady. Hornady я прави 7,75. И на нейно място сега ще монтираме една матрица на Lee Full Size, която е обработена съответно по патронника на моята пушка. Обработена е вътре, обработена и предната част, която стеснява шийката. Значи и тялото стеснява, е обработена и там, където сайзва шийката. Както виждате, пина, който вътре оригинално седи, изцяло изхвърлен, заедно с това, което го държат разните му железари и така нататък. Останала е само една матрица. Гола. Тук ще трябва малко. Леко да се усети
Така, готово. Готово. Настроим матрицата и вземаме една гилза, която също е стреляна с моята пушка, която ето задния край е 11,97, казахме, сега 10 мм от оригиналния размер е по-широка. Мазваме я хубаво. Така. Ето усилието какво е. Избърсваме. И какво имаме? Задния край гилзата е 11,96 и 7, 96, 97. Значи матрицата съвсем леко е погалила гилзата в задния край, а в предния край какво е направила? Направила ни е 7. Хайде де. Стика се използващи гад пръсна. 7,75. Чакай малко само стой. Опа, така излезе много. Стой. 7,75. 7,76, 7,75. Така общата дължина, която е на гилзата. Да видим. Значи 51,6. Значи има да се отнемат съвсем малко до 50-95. Значи трябва да се отнеме много минимално от гилзата, за да се върне в размера, в който трябва да бъде по изискванията на Reloading Manual. Тук ето е гилза, изстреляна от моята пушка отново, 11,96-97. Слага се в матрицата, нали? Ето усилието. Всичко приключва. Забърсваме. – 11,96. – 7,75. Това е начинът, по който сайзвам моите гилзи. Това е начинът, който пасва за моята пушка. По този начин си мисля също така, че остава и малко повече обем за барут, за който обича, нали, компресирани заряди или по-силни патрони с по-висока начална скорост. Има малко повече обем за барут. Вътре в гилзата се запазва. Все пак 1/10 от милиметъра в най-широката си част на гилзата. Мисля, че е добре. Да, ето 11,89. Казахме чисто нова гилза на Hornady. 11,89 на чисто нова гилза лапа. Ето и 11,89 с матрицата на Hornady, която е в оригинално състояние. Това е.